има ли микрофон? Натисна. Значи вече можеш да говориш. На мен да говоря. У видеото всички се чуват. Да. Моят канал. Ние си гледаме Ганнибал. Елата тук, още направим от неща. Здравейте, приятели. Здравейте, приятели, да видим за видео. Ние ще гледаме на радио, за да приятели, много ви това. Айде, двамата срещу мен ще видим кой ще бие. Аз ми те. И Влади на Дарина ма. Как? И не ги любим. Да ги... Това Влади, не знам. Диди, аз забравих се всичко, може да играем. Влади, какво да игра? Избирал си оръжия. Каквото искаш играй. Всичко са оръжията на този мап. Тихо, мълчи. Аз няма да съм оръжията на този мап. И избирал си които иска. Ой, но и базука ни. Ей, оставихте на 15 кръв. Вече знам с кой играт. А кой го уби? Влади, кой го уби? Влади, какво забиваш или да се забиваш? Не знам какво би. Не искам чиста, да аз не се Убих Бобо. Там някой скачаше. Браво. Аз бях бил 80 май. Влади, аз 80 ли ти бях набил? Не знам. След малко ще върна видеото и ще го гледам пак, така че. Аз не мога да връщам. Вие внимавайте, не отиде много близо, защото имам миниган. Миниган, знаеш колко бие. Лека трудничко. Убих Влади отново. Батата на първо място в класацията. Виж ми, то вие сте двама. А бата Боба на последно. Да, какво да вие гледате това ми ще пушки, базук. Като ги взимаш киловете. Опа. И се убиват. Ти ли? Аз рискал за живота си. За разлика от тебе. Опа. Това правилно. Който е за мен, служете лайк на това видео. И за моя канал. И ако искате да отидете на Влади канала, казвате Влади Василов. Отивайте. Без пиляч. Само идете в Наси канала, казвате Наси и светът на там. Приключенията. И светът на приключенията. Отивайте на този канал, абонирайте му се. На хубави Ти няма да ти помогнеш за базук. Време да си променява. Аз ще си сведа оръжията. Избирам си оръжия. Да, радо ще ги избера. Не можаха ли да ви се правя? Какво искате? Оправо. Аз и Наси снимаме видеа. Наси снимам при канал. Да, приятели, направиш си канал. Идеално. Вижте, това за мен. Дива Бобо. Чета, убивам ги. Влади, гледай нагоре. Аз ще кажа да се взима с Бобо. Ще се опитам да им набия последното ми копие. Идеално. Направо страйк.
Направо Пазите лайкове на видеото, защото трябва да сте за мене. Избирам си оръжие. А който е за тех, пишете коментар на видеото. Ще видим кой ще би. Ще видим кой ще би. Защото да си каза RPG само. Не. Трябва да само да от ма. Само RPG. Де? О, Бобо горелка ми горелка. Купих още един път. Къде е полис? ушепна се. И без да иска по-малко. Оставете, пишете в коментарите Бобо е лут на Ривалс. Памете. Ще ви намража, ако го направите. Защото вижте на всички левовете, вижте го мой, вижте на Бобо. Бобо е втори тук най-добър по левали, така че Наси. Аз тук ще направих акаунт. Тук ще направих акаунт. Наси, то аз убивам по-бързо от тебе, така че. Добре, с горелка ще съм. Аз тебе те убивам по-бързо от нас. По-скоро тебе те убивам по-бързо от Бобо. Да, понеже за жертви да бъде. Вие къде сте? Като светкавица. Фил. Бобо. На спамиха. Айде, умирай. Опа. Защо ме следваш? Боди. Мислих си, това е Бобо, защото той къде ще играе с... не, още един с горилка и въпочи. Приятели, може да се убийте. Приятели, може да се напишете в коментари и да смете Бобо, за да успее. Да се дади. Опа, готов. Не знаеше, че може да се плъзне. Поред това, кой ще бие на този момент, аз като бех 0 на 3, наспамих други оръжия. Кой ще бие... Опа! Избирам си оръжие. Копирач един има. Аз ли? Аз го изкопирах, така че и двамата сме копирачи. О, не. Не. По-скоро ти ще ме убиеш сега. Знам, че остават на 10 кръв. Убихме Бобо. Само да се хепна и ме убие. Ой, няма шанс. С Аймбот ли играеш? Не. Лъжиш ме, 200. Ти си вече знаеш, ти се, нали сега си при канала. И ти сега не си смахал Аймбот. Кой беше? Напишете Наси да спре да играе с Аймбот. Да си играе като ти. Опа. Аймбот. Аймбот. Падай от мапа! Не така. Бега! Бих ли? Беше ясно с Бобо. Беше за мен Иначе. да дига ръце.